Храмът се издигал, опасан от здрава и непристъпна, подобна на крепост, ограда. Сияйното небе нерядко се забулвало от буреносни облаци над планините на Тракия. Изведнъж върхлитала буря и внезапно изчезвала. Слънцето отивало към залез. Настъпва часът на жертвоприношението. Жреците се спускат по стъпалата на храма. Запалват с донесения от светилището факел клада, наредена от ароматични дърва. След това от храма излиза първосвещеник. Облечен в бяло, както и останалите жреци, той се отличава от тях с венец от мирта и кипарис, свещен скиптър и златен пояс, в който блестят тъмните огньове на скъпоценни камъни, символи на таинствената власт. Това е Орфей. Очите му са пълни с дълбока нежност, но също излъчват сила. Потопи се в своите глъбини, преди да се издигнеш към началото на всички неща, към великата триада, която плъмти в непорочния ефир. Изгори плътта си с огъня на твоята мисъл. Отдели се от материята, както пламъкът се отделя от дървото, когато го изгаря. Тогава твоят дух ще се устреми към чистия ефир на предвечните причини, подобно орел, летящ като стрела към трона на Бог. Аз ще разкрия пред теб тайната на световете, душата на природата, същността на Бог. Преди всичко, познай великата мистерия. Единна същност господства и в дълбините на небесата, и в бездната на земята. Любовният съюз на небето и земята е чужд за непосветените, но аз искам да провъзглася истината. Сега гръм разтърси тези скали, мълнии паднаха върху тях от небето като жив огън. Това е огънят на мъжкото начало, творческият пламък. Той произлиза от сърцето и ума на Зевс.